Много хора са наясно с негативните ефекти от ранните бременности и раждания по отношение на рисковете за майката и бебето. Тези раждания естествено водят и до прекъсване на учението, а оттам и до изгубени възможности за реализация. Глобална тенденция е все повече да се увеличава възрастта, на която хората създават семейство и стават родители за първи път. Общата насока да се ражда по-късно засяга и ромите в България. Ромските момичета се женят толкова рано заради строгия морал в тези общности по отношение на жените. Те трябва да сключат брак с първото момче, с което имат връзка, а после от тях се очаква да раждат деца и да си ги гледат вкъщи. Аз станах жертва на това за ранната женитба. Ожених се на 16 години. Преди една година се ожених поради някакви традиции за девствено, за такива неща. Тоест, моите родители не са лоши, но тези традиции те се владееха и живеят още в традициите си. Идваха ми така годежари. Аз исках да се оженя за човек, който не обичам. Исках да се оженя за човека, който познавам и го обичам. И не съжалявам. Отивам си на училище, макар и че съм малка. Завърших сега 11 клас, т.е. 10 клас. Завърших с хубава оценка. Отивам си често на училище, отивам си на работа и вкъщи. Тя ми е пак сестра, да. Тя се ожени на 14 години, тя не е пораснала при нас. Нея я гледа баба си. И тя сега ми казва, аз вика много съжалявам, защото не съм учила. Наказателният кодекс предвижда санкции за пълнолетните, които сключат брак или живеят в съжителство с лица не навършили 16 години, както и за родители и сродници, които са посредници или улеснят това, като наказанията са от 1 до 5 години лишаване от свобода и глоби. Прилагането на тези санкции обаче е по-скоро изключение. Самата държава отваря вратички и ги толерира, да. Ако има наказание, няма да е така. Има някои се женят по на 13, има някои са по на 20 няколко, зависи вече. Има и много в кавичка стари умие. Да, 20 години минат и вече са стари. Ние сме огледалото на своите внуци и деца. И в зависимост от нашия живот, от нашия пример на живот, то се отразява и на тях, предаваме го наследствено. Въпреки положителната тенденция, проблемът с ранните бракове и раждания остава важна тема, защото в този порочен кръг се възпроизвеждат модели, които възпрепятстват пълноценното развитие на цели поколения.